Здравейте, аз съм Шаро Хекс, с мен е Крис и както виждате днес играем FIFA 18 Ultimate Team и днес Крис ще направи моят Ultimate Team, така че да започваме. Първо трябва да ми да избереш стартър пак, да. А именно от играчи. Коя държава ще ми избереш? Ми ще избереш Аржентина, защото съм за Меси. Така, добре, давай. Това са играчите, които ми се паднаха на мен. Не, няма да го замена. Ей, стоя, ще го таковам. И... Е, може да го избера тук? Чакай. Тук ще избера Карвахал. Да, най-добре Карвахал избери. Чакай, аз избирам екипите. Той ще ми избере и екипа. Ето екип го имам аз. На мен ми харесва той. Има ли надолу? Не. Ако искаш, избери това на Испания. Добре, аре. Щом ти казваш. Так. Е, на кеф ме е то. Добре, на Блекбърн. Чай са, лого. Имаме логото на Англия, имаме... На мене ми харесва това на Англия, по принцип. Ми добре, аре. Давай. Пане, добре. Отваряш ти един, а пак други аз. Добре, аре. Ето ми харесва много. Мен е много. Така, взимаме този. Слагаме го като актив. Го слагаме на домакинския. Ще поднаем за няколко мача. 5 мача Роналдо имаме. Да, ето го. Това е от бонуса, който идва с фифата, пичове. Тук е много странно. Чакай. Последният джъмбо пак, имаме 7 реара, да видим. Надявам се на нещо. Ей, лукал те! И... Ай, какъв е това? Фалкао. Не, доволен съм, защото Фалкао е супер. Така, 84 рейтинг, централен нападател. Аз съм доволен. Така, хора, направихме нашият склад. Както виждате обаче, не съм сложил Карвахал и Роналдо в него, защото няма смисъл да го хабя за 8-ма дивизия. Доволен съм, че вратара ми е добър. Крул е на врата. Освен това от нападателите, Фалкао съм доволен. И... Аз го пак на Фалкао. Да. Кемистрито, както виждате ми е 67, но с времето това нещо ще се промени. А сега да се захващаме и с първият матч. Така, ето че намерихме приятелче, с което да играем, макар и малко да почакахме. Ще играя с HomeKit, мале погледнете на какво прилича. Той екип е много смешен, ама ме кефи. Така. Да видим нашият опонент с какъв състав ще излезе. Така, оу май гаш. Той има 100 кемистри и... 79 рейтинг. Да. Не е много добър. Не. Абе, по-добър си от нашия, за жалост. Не, не. О! Не! Вой! Гол! Хай, ужас! Не, топката се още владееш. Фалкао изстрел! Оу, тук мина много близо. Искам да видя повторение, обаче. Игата не ми позволява. Е, сега от центрина мога да вкарам герите само. Герите. Бум! И отново! Е, да го скипа! Ето ти го скипна. И сега да. Време за контратака! Дай моето момче! Давай, набирай! Изстрел! Фу! Фу! Мале, да, той е, не знам, какъв му е се, но... Престъпни! Ти на FIFA 16 може да направиш жаст. Айде! Най-накрая! Мале! 40! Толкова време и накрая вкарах един гол. Той пич, не знам дали дори има и удар през това по време. Няма. Просто с голяма мъка вкарах. Свършихме с първото по време, сега ще видим и матч фактите. Вижте, 0 удари! 0 удари и аз имам 11.3 точни. Просто като часа им беше малко по-голяма, до сега резултатът може да бъде просто разгромяващ. Е фал, бе? Ето фал е, чак сам. Тук няма да изпълнявам бързо, ще изчакам за да я бия. Така. Кой ми е най-добрият... Суарес! Той има Суарес! Много и Суарес! Там. Защо не ми дал обаче да мърдам? Чакай. Остана, бе? Ето, остана. Добре, така. Ами, пичове, тя дали ще я направим? Така. Я да видим. Я да видим. Рикошет! Рикошет, мамче! Добре, получи се някакъв смешен рикошет, но след това никой не покри моят и отбелязах едва си гола. А наистина с тия екипи приличам сериозно да се спижавам. Кой е? Ето сега добра възможност да... Ужас! Центрирай! Това пич какво ще лефтва ли? Да. Ара, бе. И... Първа победа!
Значи, той е приятел лепна, искам само да видите. Така. Да видите. Има само един единствен изстрел, аз имам 20. Направо го разбих. Еми, пичове, до тук ще приключвам с това видео. Надявам се Ultimate Team-а да ви харесва, защото ще има още много. Така че, ако ви е харесал... Палец нагоре. Да. Освен това, може да напишете мнение долу в коментарите и да се абонирате за канала, ако сте нов. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И боли, че гяхте. Бай-бай!